Здравейте, трейдери! Днес ще обсъдим един от най-интересните, най-горещите сектори на фондовите пазари. Това е 5G сектора, компаниите, които инвестират в новата и навлизаща 5G мобилна мрежа. Това се очертава като бъдещето на света, като бъдещето на световните комуникации. Но нека първо да видим какво точно е 5G мрежата. 5G е съкращение на пето поколение, което е наследник на сегашното четвърто. И от което очакванията са много, много по-високи от колкото сегашните като скорост. Очакванията са да бъде 20 пъти по-бърза скоростта от сегашната, да работи на много по-ниски частоти и да допринесе изключително много за популярни сектори като Internet of Things, виртуална и добавена реалност и да ускори изключително много преноса на данни между различни сървъри, компании и хора. Но нека първо да видим точно къде точно са най-интересните точки на 5G сектора. Именно как да се възползваме от този възход, който ще видим най-вероятно на 5G сектора в следващите години. Най-големите печеливши най-вероятно от 5G технологията ще окажат два вида компании. Едните са телекомуникационните, другите са производителите на хардвер. При телекомуникационните компании най-вероятно много от вас сещат за Huawei, но при него проблемите напоследък нарастват поради компанията, въпреки че най-голямата телекомуникационна компания стана сериозна жертва на войната, на търговската война, ескалацията на търговската война между Китай и САЩ. Много американски производители на чипове, на софтуер, като Google, като Intel, като Qualcomm, ограничиха бизнеса си и дори спряха бизнеса си с Китай и с конкретно Huawei, което създава затруднения. А освен това, Huawei, реално погледнато, не е публично търгувана компания, така следователно голяма част от инвеститорите не могат да се възползват от инвестициите си в нея. Следователно трябва да погледнем извън Huawei и да видим кои са големите играчи на 5G пазара при телекомуникациите и веднага може да се насочим към Verizon. Американската компания в момента е лидер в 5G мрежите и дори вече има готов продукт 5G Home и 5G Business, които вече са на пазара и очакват развитието на 5G мрежите. Разбира се, трябва да споменем, че AT&T, T-Mobile и Sprint се опитват по всякакъв начин да догонат Verizon и вероятно ще създадат доста сериозна конкуренция в следващите години при телекомуникациите и 5G мрежите. От друга страна, при хардуерните компании, трябва да погледнем, че там също се отличава един много голям играч. Това е Qualcomm. Qualcomm го споменахме вече преди малко, тъй като той де-факто ограничи бизнеса си с Huawei, но Qualcomm де-факто в момента е най-големият производител на хардуер за 5G мрежи. Трябва да споменем преди това, че всичките големи хардуерни компании инвестират общо 200 милиарда на година в развитието на 5G мрежите, а извън Qualcomm по-големите играчи са Intel, Broadcom, Xilinx. За накрая искам да направим едно обобщение и да видим какво точно ще донесе 5G сектора на света. Очакванията са до 2035 година 5G сектора да е създал стоки и услуги за 12,3 трилиона долара, да е създал 22 милиона нови места и да е ускорил в мобилните комуникации до 20 пъти. Това е, наистина не е просто стъпка напред, а това е скок в бъдещето. И именно ние, за да се възползваме от този възход, който вероятно ще видим на 5G мрежите, трябва да се насочим към определени компании, които да ни носят доходност. За да разберете повече за тези компании, как да инвестирате в 5G сектора и в други популярни сектори, се обърнете към екипа на Admiral Markets UK Клон България на 02985 единици или им пишете на info@forextrade.bg. Лек и успешен ден!